Да проверим на Девин напитките. Пише, че е с фибри и постбиотик. Проблема е, че постбиотика се получава след взаимодействие с фибри и бактерии в стомаха. Ти няма как да сложиш постбиотик в напитката. И като гледам, тук бактерията е в много малко количество, нищожно количество, абсолютно никакво влияние няма да ви каже. Нека да видим какво има вътре. Има бензин, който е канцероген, ако се свържи с витамин С. Например, доктор Уит слагат там тази комбинация, която е много вредна. Но тук не виждам витамин С, има само витамини, вода и другите неща. Стивия като посладител е много добре, браво на тях. Така че като цяло няма да има нещо вредно в тази напитка, обаче полезните свойства не са чак такива, каквито ги пишат на опаковката. Така че кажете какво друго да проверим